22 септември България празнува своята независимост. Държавата ни става част от политическата карта на света. Добра среща, уважаеми зрители! Днес в Да сме живи, да сме здрави ще празнуваме независимостта на България. Честит празник! Денят е обявен за официален празник с решение на Народното събрание от 10 септември 1998 година. Нека нашия празник в предаването да започне с песен за България. Yeah.
чухме песента към родината по текст на Димитър Златев и музика Виолета Ковачева. След това силно музикално въведение в този брой на Да сме живи, да сме здрави, сега продължаваме с историческите факти около съществяването на независимостта на България. След постигането през 1885 година на съединението на Източна Румелия с княжество България, усилията на българския политически елит се насочват към обявяване на независимост. Благоприятни условия за това в България и в чужбина настъпват през септември 1908 година. В нощта срещу 22 септември министър-председателят Александър Малинов посреща българския княз на яхтата Хан Крум край Русе. Оттам цялото българско правителство и Фердинанд поемат към Търново, където трябва да обявят независимостта на България. Царският влак, в който пътуват държавниците, прави почивка по маршрута си на гара Две могили. Това е важна подробност, защото точно там написват текста на манифеста и под него подписите си поставят българския княз и министрите от кабинета. След малка музикална пауза ще ви прочета част от този исторически документ. Друже, звай!
кратка извадка от манифеста на Александър Малинов, от която личи желанието България да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Манифест към българския народ. Винаги е миролюбив, моят народ днес купне за своя културен и икономически напредък. В това направление нищо не бива да спъва България. Нищо не трябва да пречи за преуспяването й. Въодушевен от това свето дело и за да отговоря на държавните нужди и народното желание, с благословението на Всевишния, прогласявам Съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство и заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ми акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! Yeah.
независимостта на България е обявена тържествено на 22 септември 1908 година в църквата Свети 40 мъченици в Търново. Княз Фердинанд I приема титлата цар на българите. Днес църквата е обявена за народна старина, архитектурно-строителен паметник на културата и художествен паметник на културата с национално значение. След обявяването на независимостта, на заплахите с война от страна на Османската империя, България отговаря с военна мобилизация и същевременно декларира готовност за мирно уреждане на отношенията. С помощта на Русия е постигнато споразумение по възникналите тежки финансови проблеми. Подписват се три протокола между България, Турция и Русия. Турция, а след нея и Великите сили, признават независимостта на България през април 1909 година. С провъзгласяването на независимостта на България се издига международния авторитет на страната и тя се превръща в равноправна на другите европейски държави. България става царство и пълноправен участник в международните отношения.
Преминаваме към загадката. За месец септември това е последното ѝ припомняне, така че моят съвет към вас е да повишите вниманието си. В българските традиции съществува празник, наричан оброк. Каква е същността на този празник? Отговорите ви очакваме през целия септември на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на септември. Преди да се разделим, приятели, искам да ви поканя пред малкия екран и на 1 октомври, когато ще говорим за празника Покров на Пресвета Богородица. Ще припомним и делото на свети преподобни Роман Сладкопевец и Йоан Кокозел. До среща в първия ден на октомври!